Таксата за битовата смет на домакинствата в Стара Загора да се увеличи от 1,5 на 1,7 промила върху данъчната оценка на имота, а за бизнеса от 3,5 на 4 промила, предлага кметът Живко Тодоров. Решение ще се вземе на предстоящото заседание на Общинския съвет. Реалното увеличение за апартамент от 80 квадратни метра ще бъде по 24 лева за година. Размерът на таксата до сега е сред най-низките спрямо големите градове в страната и не е променен от 7 години. За този период обаче, минималната заплата се вдига на два пъти, което води до значително увеличение и на фонд работна заплата за тази дейност. Предстои поскъпване и на очисленията, които общините плащат на екоминистерството. В тази връзка увеличението на такса с МЕТ е неизбежно. Ако не го направим, тогава ще отидем в... Един огромен дефицит в такса с мед. Това означава голямо дофинансиране от общината. Ние към момента дофинансираме над 1 милион тези дейности. Когато завишаваме качеството на екологията в града, имаме депо за отпадъци, имаме сепърваща инсталация. Сега ще правим рекултивация на депото. Подали сме проект вече на, на старото депо. Там ще трябва да дофинансираме също с общински пари. Този проект, защото такава е самата мярка. И за това искаме по-добра екология, искаме чистота. Това без да плащаме не може да се случи. Размерът на данъка върху сградите остава непроменен.